Боже! И аз хванах! Да ни повярва човек на царевица Таранка. Добър ден, скъпи приятели! Добре дошли с нас на сладководен риболов! Бати Сашо вече ще лови с хубави нови въдици. Старите методи от социализма съм ги донесъл. Ако видя зазор, заман, ако не мога да хвана с новите приспособления и въдици, носи си и старите, така за застраховка, като гаранция. Сега, приятели, намираме се на язовир Плачи дол. Той се намира на няколко километра от Добрич и е много хубав пътя до него. Като цяло ние от Варна пътуваме до Добрич, асфалтов път, хубав, без дупки. И тук има около 5-600 метра черен път, но той не е черен. Те хората са го зачакалили, са го направили идеален. Тук няма пътя, само да покажем, вижте, хората са го зачакалили с изронен асфалт. И дъжд да завали, няма проблем. Е, тук там има дупчици, напълнили се го с камъни, няма проблеми. Сега, тук язовирът не е голям. И както виждате, има добра сянка. Хората са изградили шатри, защото няма дървета. Удобно е, даже има и масички. И сега какво ще направим и ние? Смятаме да ловим шаран, бяламур и каракуда. С това е заребен основно язовира. Други риби няма, казаха хората. Основно това е. Шараните се взимат от кило до 3 кг. Може да си вземеш две риби за вкъщи, като не се плащат. Влизат в таксата от 25 лева. Лови се дневен риболов от, я не знам, от 5-5.30-6, да кажем, до към 7 вечерта. И нощен риболов, пък, нали, от вечерта до сутринта. Таксата е една, казвам, 25 лева. Когато дойдете, това е. Две риби взимате, като по-малките риби се пуснат. А има, тъз година хората са се погрижали, са пуснали огромни екземпляри. Амури, шарани по 7-8 кг, само за спортен риболов. Ловиш, правиш си кефа и пущаш. Ако не съм забравил нещо, това е основното. Сега методите на риболов, вие ги знаете, основно тук се лови на дъно. И вече кой с каквито царевици, топчета там, всеки хващал на различно. Аз тук не съм идвал твърде често. Миналото лято направихме много хубав риболов. Тъз година чакахме да се стопли. Както виждате, идваме. Сега, приятели, днеска ще направя модерен риболов на шаран. Както виждате, снабдил съм се и аз със специални подхранки, такъми, топчета, царевички. Въобще нещо модерно. Също въдиците, с които ще ловя, виждате какви са. Това не са моите въдици от социализма. Накосам въобще нещо модерно, което сега ще изпробвам, понеже нямам много опит. Ако не хвана риба, моля за извинение, ама мисля, че ще имам поне една риба успех. Ще ползвам ето тази подхранка специално за на дъното. Къде ще хвърляме? Ето, вижте какъв такъм ми подариха от риболовен магазин на Слука. Много добри хора. Каза, бат Сачо, нали, то въдиците от социализма, добре, ама трябва да се погледне и към новото. Така че, тук се слага от тъз подхранка и се хвърля. Дадаха ми хората и специална макара и шаранджийски прът. Ще ми го покажа и него. Хубава ми сина, ето ми дадаха. Абе, в тази Добруджа много духа да му се не види. Днеска уж казва, че няма да има вятър. Ама пак има вятър. Ето е чисто ново. Нищо не съм. Тук трябва да чакайте мисината. После ще оправим, да. Сега, да покажа само пръчката, че е много интересна. Бат, сега ще лови с старите къмчета, ама сега вече се наложи да ползвам нова техника, нови технологии. Хората казаха, бат Сашо, в космоса отиде технологията, карбони, туй, луни. Гледайте какво ми изпратиха. Гледайте, приятели. Падна ми шапката.
кога съм ловил аз с такива модерни технологии? И не съм. Сега дай Боже да имам късмет. Аз може първия, втория път много да ни хвана, ама после вече като му хвана чалама, няма къде да мърда. Друго е да се качиш на Мерцедес, друго е да си карам Опелчето. Е така е сега, не че и Опела няма да ме закара до село, ама комфорта е друг. Штъркел, приятели, Штъркел идва към нас. Сега на топче аз не знаех, приятели, то с бургейка се правило отворче. Виждали са тъй хубавче. Много сянка, опа, сянка пада малко. Много хубаво. Охай, приятели, абонирайте се за канала на Бати Сашо, ще научите всички нови неща, които в момента и аз ги научавам. Много е интересно, се забавляваме заедно. Прибираме бургейката и сега с тъс кукичка. Ето е тази кукичка, е тук, виждали се. Трябва да вкараме на косама. Чакайте сега, къде е той? Къде е аз? А, тук е, да. Внимавайте, че шатрите тук малко са ниски, да не се ударите. Доколкото разбрах... Ох, стървако! Сложна работа, шаранджийски риблов! Ей, така се вкарвало. Опа, и кукичка има тук специална. И сега тук се закача. То трябва и да се и очила да имаш да се вижда. И тук се изкарва. И сега се откача и тук се слага едно стоперче. Само момент. Че нямам. Не съм свикнал да работя с такива въдици. Ей го стоперчето. Ходих специално, взимах такива стопери. Аз не знаех, че трябва да... Не знаех. Чакай да не падне. Абе, така е. Всеки метод човек се учи докато е жив. Ей така. И това е. Обрязах ги, да видим какво ще направи. Само са защ... Само се затваряло тук. То пластмаса, то не е гума, що така? Не знам. Ох, трябва хубаво да се вижда с очила. Се окаже, че има много да се учи за новите методи. А? И сега се издърпвало и тъй. И нямало опасност да падне топчето. Я да видя. Да, добре. Еми, добре. Сега тук ще сложим малко от подкранката. Едно колче и хвърляме. Ето и подкранката. И мисля, че това е. Сега като подушим, мирише вече на много по-различно от нашето обикновено жито, царевичка и хляб. Колчето да вземем. Ще вземем едно звънче. И сме ние. Днеска просто тук много силен вятър. Ама то риболова е това. На открито е така. Само момент да си изчисти ръката. Ето така се получава от подхранката. Тук ще сложих от тези топчета, защото чух, че някои много бързо са разлагали. Пробвай ги, не се разлагат, няма проблем. Сега хвърлям, ама оператора само. Та страна, добре. Айде да видим сега новата въдица!
Добре, хвърли. Хубава масивна въдица. Само да кажа, хората са много сериозни. То с електронен магазин, всичко имат наличност, който поръчаш, до ден-два идва. Даже май на следващия ден. Наработят хората, не си играят. Ай, така ще я сложа и тук лекичко. И вече... Аванса. Добре. Ей, сега да ми удари едно ведро. Да направи сам така. Цън, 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 цън. И бац, аз... Дай. Кеп си нося. Живарник нося. Е, къде е кантарчето? Мерим рибата и я пущаме, ако има умерна. Продължаваме. Имаш шаран. Няма. Помислих, че чукна, обаче. Таранки, приятели. Но съжалявам, днеска такъв ден, слаб ден. Ходих и там има един възрастен човек. Няма, каза нищо. Та черви е фанал няколко таранки и туе. О! Боже! И аз хвана! Да ни повярва човек на царевица таранка. Еми! Записат са, приятели! Не съм капо! Той е бойното кръщение на новата въдица! Ей, да са живи и здрави от електронен магазин на Слука! Значи, ето на... Толкова слаб момент и пак даде риба на тяхната въдица. Благодарен съм, значи. Браво! Сега, приятели, ух! Странно, че не ми звъня звънчето. Ударете един лайк и се абонирайте за канала. Бат Сашо, пак ще го нарека царе на дребното, ама ко да прави? Гледай как отстрани се е хванала. Те са били пасаж рибки. Сега, добре. Хванахме! И цапах въдците. Толкова се бази. Не са много едри, ама... Абе, аз усетих, че нещо идва качели, ама... Тя тази въдица е за големи риби, приятели. Тото е направо бебенци. Айде да го пуснем. Ей! Значи до известна степен и до късмет. Нищо, бачи, аз следващия път ще ги накъса. Таранчица. Еми, като няма риба и рака е риба, приятели, все пак хванахме, показахме. Новите методи наистина работят. По-навътре може да хвърли човек. Аванси, големи риби. Абе, хубаво си, хубаво. Сега да видим нататък какво е положението. Аз
като ходих да се разхождам, един шаран, ама ей така беше сигурно на 20 см от тука. Супур-супур, как каза. Ама не мога да се хвани, те просто така движат се леко. С Вадица ми е изпрати един човек да е жив и здрав. Не мога да разбера. Мача до тука. А, няма нищо, приятели. Царевичките ми стоят на коса маначи, добре. Абе, ще се науча аз. Ще се науча, абе. Време трябва. Оказва се, шарана, дето викат, каква риба била. Не, много хитра риба е шарана. Не можеш лесно да го излъжиш. После казаха, че по тези водоеми шараните били опучени. Смисъл, не да са... А, да. Абе, хитри били по думи. Кълбяли тук те. Сега тази е дънната моята и тя е на царевичка, ама няма нищо. Ай, викам да пусна, нали, все пак. Да видя и по старата технология, какво ще е положението, ама... Не ми удари. Не ми удари. И тук е... Тук имам още една последна. А, няма река. Мисля, че извира от тук вода. Питах възрастния човек, каза, то отдолу май извира. Падна ми хубавото звънче, викам да покажа как кълве. Аз ще го вземем по... Няма така нищо. Не губете кораж, казаха едно време спорт, тото следващия тираж. Еми... Божа работа ето. Този човек, дето ви говоря, от сутринта от 6 часа бил тука, нямам удар, каза на шарана, нямам. Явно не ще да кълве. Ей го. Царевичките, млечна царевица сложих. Намерих маму млечна царевица. Ей, тъй се стои, гледай. Поне някой таранчица да беше клъвнала, ама няма. Ей, няма, приятели. Пак не можах да хвана ведра риба. Обаче казвам ви, не губе надежда, не губете надежда и вие. Глед звънчето. Аз не мога да го взема сега. Как? А, чак ще го фана. Ей, да, да. Чак ще го фана. Е, че не може. Малко дълбоко тук. Е, не става, бе. Оператора мисли... А, фана, бе. Е, звънче фана, приятели. Обърнай ми го на игра, ми като няма риба, няма. Здрави да е, другия път може да хванем. И така. Сега, приятели, да навия и волта ли. Т.е. дънната въдица, не. Ето ти не е морски рибов, аз се обърках. Чакай, колчето си да взема. Пак ще ми тяят от трян. Сам съм си ги правил преди години, като се запознах с жена ми 2002-а. И съм си ги направил и ги ползвам и до сега. Жалко, че рядко хващам риби, ама пък това да хващам. Еми, това е. Който иска, може да дойде, ще остане доволен. Сега може и от моя по-слаб опит да се дължи, ама на млечна царевичка да не ще не иска да кълве, значи нещо от атмосферното налягане ли, то валяло градушка, валяло дъжд. Към Шумен, де не е тук, ама
отразява се всичко. Рибата стана хитра. Е, как едно време. С едно червейче, айде. Чакай сега само да, момент да развия, защото тук има малко чалън. Трябва да ви кажа, че шишето доста напред можа да го хвърля. И сега се навива и така. Не, няма нищо. Празно. Малките риби са изяли отстрани, това и край. А по нея имаше щъркел. Много хубав щъркел снимахме, ще ви го покажем. Е, сега имаше едно шаранче така да припляска, ама няма. Ех. Стои царевичката. Еми, здраве да. Здраве да е. Ударете един палец нагоре, приятели, абонирайте се за канала и не се отказвайте. Каквото захванете, дръжте здраво. Сега ние тук сме на риболов, нищо не хванахме, ама аз ви говоря за друго. Говоря ви за живота. Риболова е лесна работа. Днес ще хванеш, утре не, но в живота трябва човек да не се отказва. Дерзайте ли, как се казваш, едно време имаш един такъв лав. Тоест, действайте, каквото има да става, ще става, обаче вие го направете, за да стане. Благодаря, до нови срещи, всичко хубаво и още веднъж благодаря за предоставените въдици на риболовен магазин на Слука. На Слука и на вас, скъпи приятели, скъпи рибари, дано да имате по-голям късмет от бацачо. Аз поне се срамих с една едра таранка. Малко по-малка беше. Чао!